Знаеш ли колко български пенсионери получават минимална пенсия? Около 1 милион души. Не защото държавата е решила да им даде малко пари, а защото години наред са се осигурявали върху минимална работна заплата. Често са получавали доста повече, но са плащали осигуровки върху минимум. Какво са си мислили тогава? Сигурно няма да доживеят до пенсия. Защо да давам пари на държавата? До тогава не се знае какво ще стане. Само че днес повечето от тези хора живеят на ръба на оцеляването и ругаят същата тази държава, че не се грижи за тях. Държавата е казала нещо много ясно. Размерът на пенсията се определя като процент от размера на осигурителния доход. Нейният ангажимент приключва до там. Останалото е наша грижа. Да се погрижим сами за себе си. И не когато станем на 60 и пенсията чука на вратата. А сега, когато сме млади, когато имаме време, когато имаме възможности. Любопитно ми е нещо. А ти разчиташ ли на държавна пенсия? Напиши да или не в коментарите.